5 минути. След размазващата първа част на седмична мисия «Усмихни се, ако смееш», идва ред на ново предизвикателство с закачливо заглавие. Съквартиранти, следващата ви мисия се казва «Искам го, стискам го». Сега Big Brother ще ви пусне едно видео, за да добиете пълна представа какво представлява играта «Искам го, стискам го». Първите нарушения и наказателни точки вече са факт. Истинско изпитание за съквартирантите ще бъдат и правилата на древната и култова игра «Искам го, стискам го». Изкушенията на Big Brother са големи, но колкото повече усмивки изграят сега, толкова повече глад ще има в къщата през следващата седмица. Тази игра се е зародила по нашите земи още в дълбока древност. Смята се, че откривателят е роден между двете стари български столици Плиска и Преслав, някъде около Шумен. Българската академия на науките вярва, че играта «Искам го, стискам го» има прабългарски корени. Може би заради дългата, руса, изкуствена, конска опашка на първия човек, който я е играл и който е станал нейн кръстник. Съквартиранти, случайно някой от вас да е играл на «Искам го, стискам го» преди? Не. Аз съм го организирал. Само Луна играла. Целта на тази игра е да бъдат спукани всички балони, привързани към гърба на всеки от съквартирантите. За целта, всеки участник трябва да използва единствено силата на инерцията и кинетичната енергия на сблъсъка. С други думи, пукането на балоните с ръце и крака е строго забранено и води до наказателни точки. Газ! Браво! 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 Давай! Пичове, които са по-меки, си е по-майка. Малко! Малко му! Рязко, рязко! Удри ме! Рязко, пани се и натискай навътре! Не рязко! Не, не, натисни го! Натисни го! Пани се за Иво, а така! Давай се! Прегърни Иво! През кръста, ако може! Натискай го! Е, пати го! Натисни го! Натисни го! С гърди! Давай! През кръста го хвани Иво! Балона! Давай, не, през агатив, бе! Ама то не е натиска. Какъв е то балон, бе? Рязко да има. Дай следващия. Следващия. Браво. Стой там, стой там. Стой там, бе. Стой там, я не Иво. Много би се. Стой там, стой там, стой там. Адка! Стой там, гичка! Давай! Стой там! Ред просто! Гати майки е балага! Хир беше малък! Остава ви 1 минута и 15 секунди! Не го пипай! Натискай!
ще издържа. Не мога. Давай. Не мога. Чакай, дръж се сега. Засили се. Върни се пак, върни се. Давай. Върни се пак. Сусила! Пак. Къде ти дадеш повече? Стискай! Няма да се бъде за яде. Няма да имам. Няма да можем. Бързо! Ами, Люска! Пази главата! Ти си! Наведи се долу! Не наведи се! Дръкатам! Сидеро! Давай! Давай, свирка. Свирката. Говори Big Brother. Съквартиранти, времето ви изтече, но вие не успяхте да спукате всичките балони. Big Brother обявява тази част от вашата седмична мисия за неуспешна. Съжалявам.